Киси тата. Киси тата. Киси, киси, киси тата. Бързо, бързо, бързо. No, jump, jump, jump. Скачай. Скок. Скок. No, Дарико. Скок. Скок. Jump. Скок. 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 Но. Мама си седне тук сега. Така. Да, ние сме с количката. Така, ето ни, заети сме. Да, заети сме и сме с количката. О, Дарико, на jump now. Jump. О! Скок! Айде скок. Дарико. Скок! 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 Браво! Браво! Браво на мама душата! Но, къде е бебето? Къде е бебенцето, мамо? Ела да видим къде е бебенцето. Виж бебето къде е. Ела да пъхнем бебето в количката. Пъхни бебето в количката. Тютя! Къде е Дарика? Къде е Дарика? Абе, Дарика, къде е, бе? Абе, ето я! Но, скок, нау. Скок. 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 Ало! Киси тата. Киси тата. Киси, киси. Киси тата. Милей тата, Дарико, милей го. О, тата. Киси, браво, браво. No. Kissy, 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 kissy. But give her to kiss if she wants on the face. Ой, тата. Дарика те обича, тата. Ой, тата. О, ух. О! Halo, Dariko, così che sta dando? Kissy, kissy, kissy. Kissy, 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 daddy. Киси, киси, Дарико, киси, киси. Show your tooth. Покажи зъбките. Покажи къде са зъбките. Покажи къде са зъбките. Къде са зъбките? Къде са зъбките? Видя ли? Браво! Нос. Нос. Да, тата има нос. Устичка. Да. Къде е очичките? Къде са, Дарико? Дарико, къде са очичките? Къде са очичките? Виж, очички. Но. Хей, ръчички, хей, ги две. Едната ми е... Чисти ръчички. Чисти ръчички. Едната ми е другата, а пък двете лицето. Едната ми е другата. Къде отиваш? Ало, ало!
második világnapjáról 1992.